Защо не дойде кмета тук да му извием врата малко? Вчера беше на трибун за Резан, днеска няма време. Ще даде ли отговорност днеска при любовниците си или си във Варна? Ще дойде от Варна тук. Тия работи се крият. Този кмет 2 пъти му взема книжката пиян, никой не обръща внимание. Ако вземат на мене или на този човек книжката, или ако мине на червено, мама мила, ще научат и остров Тамбукту. А тук всички мълчат. Зато и не сме се събрали да говорим. За какво да говорим, да? За какво да говорим? Взеха и да правят. Това е спечели една фирма, 150 милиона, знам със сигурност, че били толкова. Те как печелят? 4 фирми, 3 се отказват, остава едната, дават парите на тях. И аз питам и на друго място, не твърдя, защото ще мога съдя, питам, вярно ли, че те 150 милиона като се дадат, 10% отиват за общината. От тези 10%, 10 отиват за кмета. Вярно ли е или не? Ако не е вярно, извинявай, не да. Аз не твърдя, че е вярно. Как на един ден да му каже, че бил гей, той не съм. Извинявай, значи не си и толкова. Да? Ще каже някой горе прости. Не са прости. Не са прости, защото идват тук 5 човека. Ей там, дето и сината количка, има и на шахта. Ко правите, момчета? Ами каза, вадим водата. Що бе? Ами каза, събира се отгоре вода и ние вадим. 4 седнали си пушат, един вади с шофьора дърпа. 5 човека. Дойде един наблюдаващ 6. След малко пак. Всяко прави. По-точно водата, като извадя, тя долу са. Водата се върна обратно в шахта. Камиони, тя се върна обратно в шахта. Защото те там правяха и камионите минава, отива и там го сипат горе, което не е правилно. И се връщат пак. След малко пак. Всяко правите, сега ними. Чакай бе. Тая дупка първо се пълни с нещо, миш и после изхвърляш. Аз тук ще те и правя. Мой братовчет, мой кумец, със сигурност, той иде тук да работи, сега са в Стамбулийс, някъде дъл не ги изгонял, вече не знам. 140 лева първия месец, на ден. Бележките му останаха тук в НАСА, който той гладен, няма пари. И около 2800 на седмица събира и ги праща на сина си в Троян. Бележките са тук, остава си 300 лева, аз му казвам, и че остави си, защото да имаш, утре ще го изгоня. Той да 140, малко преди да тръгнат по 180. Шофьора вземал 220 на ден, хора, на ден. Тук не ги дава кмета. Той кмета е дал на фирма и фирмата им раздава. Ема нас казват, не интересува кой да. Да, ама нас не интересува. Нас не интересува. Защо толкова много пари се дават след като нищо? Замина септември месец, началото на октомври, времето хубаво. Преди 10 дена варя сняг тук. 10 дена, толкова беше студено. Те до сега можеха да работят. Да спрат от най-големия сняг и той нещо поне тъй да го направят. Почнаха да правят и той шосе. И тук остава дупка и там остава дупка. И аз им казвам, тези дупки, що не ги направите? Утре ще влезе водата и ще подигне. Ето, наистина че стана. Лежах в болница с едни румънци. Казват хората, ние правим 9 пласта на тази земя. И накрая, като гардероб полираме, да не се развали. Ние го правим и това нещо. Паднал там, да видиш един камион, какво паднал отгоре, бяха в болница, лежаем с тях. Двама да знаят български, други двама са знаци, поразбираме с хората. Въпросът е, разбираш ли, че ние даже и пари да има, не знаем как да строи. Или тези пари отиват на неправилното място. Сега казват, няма пари. Как да има? Сега в момента вчера дойде един чист тук, защото очаква да дойде и закараха буклука на стадиона. Идете да видите на стадиона, кой нещо, аз нощ ще ходи. Там, утре като почнат мачовете, те с момчета ще кажат, Сахара ще играят. Като изсъхне той нещо, като вземе да духа, тук ще бъде Сахара. Той нещо ще бъде тук. Красил Николов, председател на общинския съвет, дойде тук, искаш да става кмет. Никой не го избра. Разбираш ли? И той каза, аз съм ви много обиден. И на мене го каза, аз съм ви обиден, защото не гласуват за мене. Сега той нещо няма да стане нищо отгоре, аз да съм обиден на тебе, на вас. Защо? Вие го чисто и просто го давате той нещо, пък кой ще вземе мерки, вие не сте виновни. Той, което е навяве, вие го давате. И той, което хората искат да го кажат, си го казват. Не сте ме санкционирали, не сте ме да има някаква... Да, така е. Но всеки има за кой да си каже, там е работа, че тези хора свикна да говорят. Там до нас, не до вас. Или там до нас, не до вас. Всичко до селото. Та с улица никой не я прави, защото тя цвети пред тъс. Цвети пред тъс.
И най-накрая тук всичко свърши. Те го направят, тук няма кой да ровят повече. 6,40 изкопаха там към казана. 6,40 дълбочина. Зароеха го, спокойно можеше тук да го асфалтират, да го направят. Спокойно можеш, не го направиха. Няма пари, свършиха. И да, аз като взема пенсията 300 евро и като отида в магазина, ако ги изхарча днеска и утре, няма да има. Но аз ги харча по 5, по 10 лева, най-нужното си вземем да... Ако не им се даваш толкова много пари на тези хора, да не правят нищо, И най-вече тези избори, в края на краищата, правят избори и 8 човека, той да го чуят от простолюдият. 8 партии печелят. Както в един футболен отбор, има 11 човека. 3 или 4 са много добри. Другите 5-6 подпомагат там работа. Но всичките участват. Така да бъде и в тези избори. 8 партии, един 4, другия 7, другия 10. Всичките да участват. Всичките да вътре в правителството са. И така е. Тук трябва да се направи. Да, аз съм съгласен или не съм съгласен. Тъс улица се казва Родан Русев. Няма да се казва, се казва Бончо Огнянов. Толкова да се гласува тук да има референдум. Да се направи. А той решил нашия, разбираш, без да ме пита, отишъл, сам взел решение да бъдем там на Тръмп, да се подчиняваме на Тръмп. За какво? Вечно да бъде Тръмп, вече не как. Той има 3 години още. И след 3 години някакъв дартак на 83 години ще управлява. За мир. И какво? Искате ли да отправите своя апел от нашата трибуна към общината, например? Покажа една глупост, сега ли? Да. Едно лапи викал на майка си. Татя, виж един чука мама. И той му викал, то той цареве, сине. Царя, като чука майка ти, на колко се оплачеше. Ей, той да им каже на тези простаци. Ей, той. Ще ме съди някой ли? А тези хора са събрали тук, разбираш, и като моя дъртех си го разкарвам на дядяство, за нищо не става, и те се разкарат, нищо няма да стане. Ей, такива глупости и такива работи трябва да се говорят, за да може да се стигне. Ей, така се прави. Ако искате, го излъчвайте, ако искате, не. Ей, така. Апел. Слушайте се в хората. Утре от други ден има избори. Разбираш ли? Защото ще отидем на изборите, не да пусна така, ще нарисувам едно нещо и ще го пусна. От сега да го знаят. Разбираш? Ради Радев, аз го уважах, но той направи голяма грешка. За 1 година време той взема 300 хиляди. Толкова сме и заплата. Той се отказа 1 година да им ги вземе тези 400. Знаете ли за какво бе, хора? Зато и защото 27 милиарда ще влязат в България. Той, ако стане министър-председател, той ще ги разпределя. И зато и той стана, за да може от тези милиарди, ей той Джобчанци или той, ей там. Разбираш? Ей там. Мислиш, че като дойде Радев, като ти да гласуваш, си знае на ти, нали? Аз говоря, нали, че... Когато отиде някой да гласува и си мисля, въпросът е тъй. В кмета гласували на изборите 1000 човека. 510 човека се събират и казват, махни са кметя и ни трябваше. Така да бъде. А ние го избираме и не може да го махнем. Има и ние африкански племена. Когато се роди някой, те почват да реват. Когато умре някой, се радват и почват да пеят. И няма да го направим. И се избиват децата сами. Те се избиват децата. Убиват го, защото той дете не става. Особено ако е момиче, те го убиват. Ние не знаем, Боже, няма да стигнем до тук, да убивам някой. Моя апел не е. С приказ, но да има чуваемост, да чува. Не да са биеми, не да са караме, не тутуни. Защото един баща имал 3 сина. Другите били много умни, един не се бил. Това те днеска бих един. Имаше ли болни стигари? Не. Това те днеска бих пак някой. Имаше ли болни стигари? Прибрал се. Това те днеска ма биха. Имаше ли болни стигари? Не знам, бой ядах. 1 път, 2 пъти, 3 пъти, разбираш, и тук ще изява хората. Накрая е такъв гламав или по-гламав като мене. Като се дойде тук, като се яви кмета, тъй нямам горе. Що не дойде? Що не дойде? Аз ако имам тук на масата агнешко и тук ще дойда да се приказвам простители, жената прави Боб. Пък Боб може и утре. Благодаря ви.